Продължаваме да държим високи позиции и да ги надграждаме. За 15 години твърдо стоим в топ 15 на всички радиостанции в България. Това каза директорът на Радио Видин Огнян Първолов. На 1 март радиостанцията празнува своя 15 годишен рожден ден, като през цялото време от създаването си екипът остава верен на слогана «Близо до хората». Смея да твърдя, че сме обиколили всяко едно населено място с екип, за да видим как живеят хората там, те да кажат как живеят, да изпитаме местните управници, какво правят за тези хора. Не е останало, според мен, населено място, в което да не сме били в трите области. Ако е останало, ще дойдем скоро. БНР Видин е единствената медия с регионално покритие в Северозападна България, а честотите на радиото се слушат от хора от областите Видин, Монтана и Враца. Информационна, публицистична, музикална и забавна програма звучи 24 часа в ефира на Радио Видин. Правенето на 24/7, както е известно, т.е. постоянно, без да спира програма, е доста трудно занимание, екипно. Радиото не търпи секунда пауза. Там трябва постоянно да предложиш на слушателите, на потребителите, да предложиш нещо интересно. Иначе няма да си в добри показатели и хората няма да те слушат и да те гледат. Това е истината, така че е доста задължаващо, доста трудно. И на екипа е трудно, но както е един от нашите сигнали, но го правим с любов и това се личи. Информационният поток в съседните области се поддържа от мрежа от кореспонденти. Кореспонденти имаме в всички така по-големи населени места, които покриват и съответните региони. Естествено, областните центрове, Берковица, Мездра, Лом, всички по-големи градове, ние си имаме сътрудници, с които работим и те изпращат информация, отразяват събития. Така че покриваме, трудно е, защото нали, те са нещатни сътрудници, т.е. не са на работа при нас, те са на граждански начала. Общо взето са така обществено активни хора, които правят това по-скоро за общността си, за населеното място, за хората, които са, за да дадат гласност. Има ли още такива хора? Има, да. Има. Има и мога да кажа с гордост за нашите сътрудници, че те са такива. Защото парите, които ние може да им осигуриме, не са никак атрактивни. Но има такива хора. Огнян Първолов прави и кратка равносметка за изминалите години в упорит труд и постоянство. Трудно осъзнавам, че са минали 15 години. То ми е като някакъв миг, някакъв... така изведнъж станаха 15. Аз не мога да ги осъзная като толкова дълго време. Мога да кажа, че ние това, което успяваме, е да се развиваме. Т.е. тренда е нагоре. И това, за което ще се боря, той да остане такъв. Т.е. да се развиваме. Да не минеме баира и да почнем да ходиме надолу. Да полегнете да, на лаврите старите. Така че това ми е като рекапитулация, че ние вървим нагоре. Това естествено е свързано с много усилия, с много работа на екипа, с много добър подбор и обучение, постоянна работа. И аз съм щастлив, че успяхме да съберем толкова добър екип. Искам да ги поздравя за празника специално, да са живи, здрави, техните семейства, да са спокойни, да творят спокойно, и да са щастливи и удовлетворени от това, което правят. Това ми е пожеланието. Аз от своя страна ще се постарая да се чувстват комфортно и да могат да работят спокойно.
Екипът на нашата медия честити празника на колегите си от Радио Видин с пожелание за здраве и професионални успехи. Радио Видин. Всичко, от което се нуждаеш. Любими песни, хубава компания, истински истории и новини.